който живее България и света. Тревожен е фактът, че срещата с министър на финансите се състоя след като законопроектът за бюджета бе внесен в Народното събрание, коментират от синдикатите на служителите в МВР. Местните избори са неуспешни за Националния фронт за спасение на България, заяви Валери Симонов. Към края на октомври столичната община има 34 милиона лева повече приходи спрямо същия период на миналата година, съобщи заместник кметът Дончо Барбалов. Добър ден, вие сте с регионалните обзорни новини на Радио Фокус в 12.30. Аз съм Лора Търколева. Радио Фокус. Тревожен е фактът, че срещата с министъра на финансите се състоя след като законопроектът за бюджета бе внесен в Народното събрание, каза председателят на Синдикалната федерация на служителите в МВР Валентин Попов, предаде агенция Фокус. Изказването си Попов направи след срещата между финансовия министър Владислав Горанов, министъра на вътрешните работи Румяна Бъчварова и синдикатите на служителите в МВР, на която бе обсъдено предложението от до година да бъдат намалени 20-те заплати на служителите на МВР при пенсиониране, както и възнагражденията им за прослужено време.